Министърът на външните работи на Израел, госпожа Ципи Ливни, свири на барабани и продължава да взима уроци по един час седмично, като единствена жена в правителството, на нея понякога и се налага да помоли шумно да бъде изслушана. Ципи Ливни обаче не е единственият външен министър с музикално хоби. За нейната колежка в Съединените щати Кондолиза Райс се знае също, че свири на пиано. Останалите мелодии в 30 секунди. Заместник министърът на външните работи Гергана Гранчарова и посланникът на Япония в България Коичиро Фукуи ще разменят утре ноти за безвизов, казах ви за мелодиите, ноти за безвизов режим на пътуване за граждани със служебни или официални паспорти.